Всяка една от участничките ще бъде подложена на подробен анализ на кожата със специална машина, наречена Визия. Тя дава подробен анализ на кожата спрямо останалите пациенти, които са били подложени на анализ на кожата с тази машина, относно текстура, пигментации и микрофлора. След 7 дни, след като участничките нанасят и околоочния крем, серумът и кремът за лице, ще проверим какви са резултатите с същата машина Визия. Здравейте, казвам се Илана и отнес доброволно се включих в един интересен експеримент, а именно да тествам нова линия продукти на Avon, която се казва Avon A New Skin Renewal с 10 пъти по-високо съдържание на протинол. За целта ще тествам продуктите в ето тази турбичка в рамките на 7 дни. Какво съдържа турбичката? Съдържа един крем, който може да се ползва като дневен и като нощен. Съдържа серум, който се ползва веднъж на ден, така че ще преценя дали да го ползвам в сутрешната или в вечерната ми рутина. И околоочен крем, който може да се ползва сутрин и вечер. И така, честно казано, нямам търпение експеримента да започне, да тествам продуктите и да видя дали ще има някаква промяна след 7 дни. До после! Изследването в клиниката беше доста интересно и много различно за мен. До момента не съм се подлагала на толкова подробен скинчек. Така че ми беше интересно да разбера какво точно е състоянието, текущото състояние на кожата ми. Самото изследване представляваше един апарат, пред който ти заставаш и ти прави много детайлно изследване и снимки отблизо. След което резултатите ми бяха представени подробно от служител в клиниката. Така че да, беше доста интересно да видя какво е положението с петната, бръчките, всички тези неща, които у нас жените ни ужасяват. Слава Богу, има грим и всичките тези неща могат да се скрият. Но искрено се надявам, че след 7 дни тестването на новите продукти, състоянието видимо ще се подобри. Нямам търпение да разбера. Експеримента с Avon е може би едно от първото такова приключение, което се случва в моя живот. Да тествам наистина супер последователно в 7 дни действието на серия продукти, като най-много ми допада факта, че се прави скинчек в началото на експеримента и в края на експеримента, за да може да се проследи реалното действие на тези продукти. Продуктите са наистина много приятни, много нежни, без някаква драстична силна миризма, която да ме притеснява. Към момента нямам и реакции по кожата, така че продължавам с вдъхновение и с ентусиазъм да тествам. Това, което видях, когато за първи път се сблъсках с машината, която прави тест на кожата, наистина адски ме очуди, защото не вярвах, че една машина може да покаже толкова много неща, включително и това, че съм ходила на солариум, което всъщност не е много добре за кожата, и това веднага се е отразило и се видя на тази машина. Бях изключително впечатлена, в интерес на истината, че може да се направи такава диагностика на кожата, така че мисля, че всяка жена трябва да обръща внимание на всичко, което прави, да си прави тест, така, за да може да предотвратява някои неща, които сами си ги причиняваме. Това, което очаквам от експеримента при всички положения, даже не само очаквам, аз съм сигурна, че ще има подобрения в моята кожа, ще има добри резултати, така че не съм се замислила много дали да се включа или да не се включа в експеримента, тъй като вярвам, че когато един продукт е качествен, той при всички положения дава резултати, а пък това, което наблюдавам в момента и това, което съм видяла, мисля, че така ще бъде, и дори да си говорим след 7 дни, ще съм сигурна, че апаратът ще покаже положителни резултати. Днес е първият ми ден, в който аз ще използвам така Avon Power, понеже крема може и продуктите могат да се използват и сутрин и вечер. Аз реших първият ми път да бъде след това участие, сега като махна грима и започвам. И след 7-дневния експеримент ще видим как нещата са сравнени чувствително по-добре. Слагам първо от крема през мъжната чека. Така.
Впечатлението ми от теста в клиниката беше много вълнуващо интересно. Имаше и добри оценки за моята кожа, което приятно ме изненада. Да, нямам търпение да видя тези показатели, които се показаха вчера, дали след една седмица ще се повдигнат процентите. Тъй като имаше нужда моята кожа от повече хидратация, повече витамини, колагена да се поддържа по-добре. Така, разбира се, заради моята професия, която изисква повече мимически жестове, които така налага изразността на актьорската професия. Имам наличие на малко повече бръчки, отколкото ми се иска. Отделно човек, като се занимава с изкуство, наистина забравя времето как минава. Ние се чувстваме млади, но все пак кожата си има своята възраст, така че наистина нямам търпение продуктите на Avon да се окажат магически и аз отново да съм на 24. На финала на тези 7 дни искам най-много две неща. Първото, онзи тест с апаратурата в клиниката да окаже покачване на процентите, смисъл, че всичко е по-добре, от към хидратация на кожата, витамини, виталност и така нататък, изравняване на тема, сияйност, блясък, намаляване на бръчките. Това е първото, което искам, да има наистина ефект, а второто е да остане достатъчно от продукта, че да си го ползвам по-дълго. Аз вече нанесох от този Power Serum, който се нанася на почистена кожа на лицето, преди да поставиш крема. Беше много лесно и приятно, много лек аромат. А сега да видим дневния и нощен крем в едно. А не ги бъркаме, ето ги, две в едно. Тварям го, с леки движения, казаха от средата към края на лицето. Да, миризмата е много приятна, много нежна и тъй като казах, че е доста късно, вече почва да ми се доспива, но след малко ще трябва да нанеса и околочния крем. А за вас ще ви кажа една от задачките, с които реших с моя син допреди малко, да и бъде вашето домашно. И утре може да ви кажа и верния отговор. А задачката е: три котки хващат три мишки за час и половина. Колко котки ще хванат 10 мишки за един час? Утре ще ви кажа. Ще ви кажа и също как се чувства кожата ми след първата нощ, как е спала с тези нови продукти на Avon и колко ще съм хубава само след едно нанасяне. Да видим. Чао! Вчера с машината Визия бяхме на едно много прекрасно място, с което така за първи път така бях доста развълнувана. С тази машина направихме това изследване. Научих много нови неща за своята кожа. С някой ги подозирах, за някой все още не. Но получих много нова информация и със сигурност успях да разбера къде трябва да подобря грижата за своята кожа. Резултатите от експеримента, първо, са за доста кратко време и искам да разбера дали за толкова кратко време ще получа някакъв резултат, който ще видим. Другото, което бих искала да разбера, дали с моите предизвикателства ще имам подобрение. И също така смятам, че такъв експеримент рядко се прави и винаги е много интересно да участваш. Здравейте! Днеска се включвам за първи път в първото ми видео, в което ще направя 7-дневното предизвикателство на Аню с продуктите, които днес получих. Почистих лицето си много добре сега, така че започвам тая вечер с Power Serum-а да го нанасям. Power Serum-а, ето сега може да видите, изключително с лека текстура. Не знам дали може да се види, да, изключително с лека текстура, изключително приятен, нежен. Свеж, не е мазен, особено за хора такива като мене с суха към мазна кожа. С леки потупващи движения се слага така на лицето. Попива бързо. Ще сложа и този прекрасен околоочен крем за първи път. Виждате, има нежен апликатор отгоре, който директно може да се апликира ето така около окото, без никакъв проблем, дори без да се нанася и с ръце. И само с помощта на двата безименни пръста, ето така, с леки потупващи движения долу и горе, горния клепач, ще нанеса този околоочен крем. Започнах още тази вечер с първите продукти, Power Serum и околоочния крем, а утре ще продължа и с дневния Power крем, така че ще се включа отново утре с продължаващото предизвикателство. До скоро от мен! Признавам си, че приех това предизвикателство, именно защото вярвам, че менторската програма тук ще ме научи, освен на грижа за
себе си като рутина и като насоки за това кои продукти да използвам. В интерес на истината, задължително, абсолютно всеки ден се разгримирам, тъй като на ежедневна база се гримирам и никога не лягам с грим. Това е мой личен принцип, който не нарушавам, но по отношение на козметика, която да ползвам, в интерес на истината, ако имам дефицит на някой продукт, не съм така стрикна да си го набавя. Така че се получава периоди, в които има огромна пауза от това аз да ползвам каквато и да било грижа за лицето си. Приятелският кръг, който имам, за щастие е такъв, че дамите в него са изключително суетни и всяка една от тях при нашите женски срещи споделя своята рутина или нещо ново, което е научила. Общо взето от тях се информирам по отношение на грижата за себе си, някакви нови продукти, тенденции и така нататък. Тествам всичко по тяхно настояване, защото знаят, че аз лично не го приоритизирам за себе си. В интерес на истината, това са грешки, които правя за това, че се доверявам на някой и нещо, без да съм проверила дали е подходящо за мен. След което нанесените последствия трябва да бъдат коригирани. И в момента съм точно в такъв процес, което се установи и от предварителния преглед в дерматологичната клиника. И за мен самата е интересно след 7 дни какъв ще е резултатът. След като вече съм дегримирала лицето си, първо стартирам нанасенето на серума. Масажни движения от центъра на лицето. Много приятна текстура, освежаваща. Сега ще нанеса за първи път нощният крем, който утре сутринта ще бъде в ролята на дневен. Те направят тази процедура с огромно удоволствие чрез това отново от центъра на лицето към външните линии. Последна стъпка около очен контур. Все още нямам финни бръчици или ако имам такива, то са изключително минималистични, но въпреки всичко стартирам грижата за лицето си именно за момента, в който ще съм благодарна на себе си и най-вече на Ейвън за насоките, които са ми дали и това, че заедно сме предотвратили етапа на стареене. Продължаваме до утре сутринта!